Здравейте отново! В това видео ще продължим да показваме как се създават справки в електронни таблици с програмата Excel. Ако сте забравили, в предното видео започнахме да изпълняваме задача от електронното училище, като създадохме справка, която да показва общия брой продадени продукти в магазина от всеки вид, и във втората страница създадохме справка, която да показва минималния брой продадени продукти в магазина от всеки вид и минималните приходи за всеки продукт. Това, което прави впечатление, че основният критерий в двете справки е продукт. В първата справка имаме един критерий, само да намерим общия брой продадени продукти. Във втората справка, отново за продукти, имаме да намерим минималния брой продадени продукти и минималния приход. Т.е. вече имаме два критерия. Но и двата критерия са функцията минимум. Как стоят нещата с трета и четвърта точка на нашата задача? Да разгледаме трета точка. В третата страница изгответе справка, която да показва общия брой продадени продукти в магазина от всеки вид и средните приходи, реализирани за всеки продукт. Още докато четем задачата, виждаме, че тук имаме общ брой, което означава сума, а тук имаме среден приход, което означава average. Т.е. имаме две различни функции, които трябва да използваме. Как ще решим задачата? За да ни е по-лесно, ето тук отстрани съм се записала задачата, за да не препречвам между двете страници непрекъснато. Това, което трябва да направим за изпълнението на задачата, е естествено да си отворим функцията, с която работим. Коя е нашата функция? Data. От Outline използваме SubTotal. Отваря се диалоговия прозорец на SubTotal, като отново, ако искате да припомня, в полето Add Age Change избираме колоната, която ще играе роля за необобщаващ критерий и спрямо която ще се извършват междинните пресмятания. В колоната Use Function избираме функцията, чрез която ще се извършват междинните пресмятания. А на мястото, където е Add SubTotal, избираме, подставяме отметка за там, където ще се извършват пресмятанията, всъщност там, където ни е необходим резултат. В полето Summary Below Data поставяме отметка, за да се появят междинните пресмятания под групите редове, а в полето Replace Current SubTotal поставяме отметка, за да се замести предишната справка от междинните пресмятания. След като преговорихме това, започваме с нашата задача. Имаме си вече диалоговия прозорец SubTotal. Отново се четем задачката. В трета страница изгответе справка, която да показва общия брой продадени продукти в магазина от всеки вид и средните приходи, реализирани за всеки продукт. Значи, общия брой продадени продукти. Отиваме на продажби. Отиваме на сум общия брой. Отиваме на продукти. Тук действията трябва да ги извършим едно по едно. Значи, имаме, казахме, две функции. Едната ще е сум, другата ще е средно аритметично. Не можем едновременно да ги извършим, затова ще ги извършим едно по едно с
натрупване. Как се случва това? Най-напред решаваме задачата или условието, все едно ние до тук. Все едно нямаме втората част. Средни приходи, реализиране във всеки продукт. Ако задачката ни беше до тук, ние щяхме да я решим по този начин. Т.е. в момента имаме справка, натиснем ОК, ще имаме справка, която да показва общия брой продадени продукти в магазина за всеки вид. Казваме ОК и ето вече имаме тази справка за общия брой продадени продукти в магазина за всеки вид. Сега на нас не е необходимо да направим другата част на задачата, т.е. да намерим средните продукти за всеки вид. Какво правим? Отново използваме функцията Subtotal, отваря се диалоговия прозорец. Отново сме основния критерий ни продукти. И този път искаме да намерим средните приходи, като използваме функцията Average. И много е важно сега тук да махнем отметката на Replace Current Subtotal. Защо? Защото когато махнем тази отметка, ако се спомняте, тя се поставя, за да се замени предишната справка от междинни пресмятания. Когато махнем отметката, няма да заместим справката от предишните пресмятания, а ще имаме натрупване. Казваме ОК. И ето нашата нова справка. Имаме си сум, имаме си средно аритметично събележника. Виждаме, че средно аритметичното е 879 броя. Приходите са средно аритметични са 2814 и си имаме и сума за продажби. По същия начин бележник, тетрадка и учебник, като отдолу имаме и общите резултати с граница. Имаме обаче и още едно условие, което трябва да направим в тази задача. За това отивам на следващия лист. Аз съм си я записала, от тук съм си взела четвърта точка. В четвърта страница изгответе справка, която да показва средните приходи, реализирани за всеки продукт отделно и общия брой продукти, продадени от всеки продавач. Отиваме се на нашата страница и ви обръщам внимание на следното. За първи път, освен продукти, имаме и критерия продавач. Искаме да намерим общия брой продукти, продадени от всеки продавач. Тоест имаме два критерия. Най-напред трябва да покажем средните приходи от продуктите, от всеки продукт, и след това да покажем общия брой продукти, т.е. продажби, за всеки продавач. За да изпълним задачата, трябва да изготвим справка, която ще използваме явно данните от колоните продукти-продавач. Какво трябва да направим най-напред? Най-напред трябва да сортираме данните от колоната продукт като първи критерий и колоната продавач като втори критерий. Хайде да направим това. Как се правеше? Трябва да сме кликнали някъде вътре в таблицата, отиваме на сорт и казваме продукт ми е първи критерий. Аз тъй като съм направила, продавач ми се появи, но ако го нямам, ето сега ще изтрия, за да видя, ако само продукт си имам като първи критерий, както добавя продавач от Add Level. Добавяме още един критерий и се добавяме продавач. Отново някъде е по азбучен ред. Ето продуктите и продавачите вече не са подредени по азбучен ред.
Много си отиваме на видео. Subtotal, отваряме се диалогов прозорец Subtotal и от тук отново ще се извършим справката едно след друго. Първо ще изготвим справка с функцията Subtotal, която да показва средните приходи, реализирани за всеки продукт. Значи продукт, сума, приход ми излиза, единствено приход. Тук ще вземем средните приходи, реализирани за всеки продукт. Значи, отиваме на функцията средно аритметично. Приходите са си приходи. Ето вече имаме средните приходи, реализирани за всеки продукт. В областта на така създадената справка трябва да изготвим справка, която да показва общия брой продукти, продадени от дадения продавач. Тоест вече имаме една справка. В нейната област ние ще изготвим още една. Отново си отиваме на бутона Subtotal, който ни отваря диалогов прозорец Subtotal, и втората ни справка трябва да бъде общия брой продукти, продадени от всеки продавач. Значи вече в each change критерия ще не бъде продавач. Общия брой означава, че нас не интересува сума. Продукти, общия брой продукти, т.е. продажби. И какво ще направим тук? Отново ще махнем отметката на Replace Current Subtotal, за да може нашите две справки да се появят за натрупване. Натискаме бутона за потвърждение OK. И ето ние имаме нашата обобщена справка за по двата критерия. Виждаме, че например трябва да ги разширим, естествено. Ето виждате, обобщена справка за Димитър Ганев, за Милен Христов, за Никола Ангелов, Петя Попова, а отделно за всички, които са продавали бележници, имаме средно аритметично за приходите по същия начин и за тетрадките по същия начин и за учебника. Като най-отдолу също ще имаме обобщени данни, както за средно аритметично, така и за. С това нашето видео приключи. Надявам се, че съм ви била полезна.